Разкажи ми как започна, как ме откри, как изобщо дойде идеята, че ти искаш да се занимаваш с нещо, да създадеш свой бизнес или да... Кажи ми как изобщо стигна до мене като човек. Ами, Цвети, тебе те открих в онлайн, в интернет. Знаеш Фейсбук, силата на Фейсбук, за какво става въпрос. Аз си работех тук в Испания, в един испански ресторант. И междувременно, нали, така попаднах на теб на няколко пъти. Гледам, нали, си викам, боже, тая жена много хубави неща изработва. Тия тениски, тия чашки, бебешките боденца. Викам, това е нещо много хубаво с снимките, нали, беше ми много интересно. Последвахте и, нали, започнах да си разглеждам така периодично за какво става въпрос. И аз до тогава бях опитала така на един-два пъти да се занимавам с декупаж. Декупаж, знаеш, свещи, дъскички изработвах, които бяха много красиви, но така не задълбах много